Здравейте, приятели! Чували ли сте израза, че нашето бъдеще е в младите хора? Чували сте го естествено, дори този израз е станал от този тип изказвания, които се превръщат в щампи на нашия език. Само, че нека да се огледаме около нас. Кой стартира протестите на свободата 89-та година в България? Младите хора. После като че ли този дух на младежки ентусиазъм малко по малко залиня и потъна някъде в нашата страна. Но айде сега да се огледаме в страните около нас. Кои са водещите на промените и в Сърбия, и в Гърция? И въобще, кой е гласа на недоволството и кой е общественият глас на силата и на обществения ентусиазъм в държавите? Естествено, това са младите хора. Вярваме, че младите хора в България трябва да правят абсолютно същото. Да бъдат будни и да им бъде подадена ръка, за да може те да донесат промяната, която ние всички очакваме. Затова създадахме проекта "Последвай ме". Какво означава да бъдеш вдъхновен? Как един човек може да промени живота ти само чрез своя пример? И можеш ли ти също да бъдеш пример за някого другиго? Имам много мечти, но най-голямата ми мечта е да изживея живота си пълноценно. Целта ми е да достигна колко се може повече хора и да покажа на младите, че могат да действат без да се страхуват да го правят. Трябва да има заангажирана група от хора, които да показва на младата общност от нашето население, защото е добре да бъде активно. Да има повече млади граждани, които да са активни по публични въпроси и проблеми, които засягат всички. Защото в днешно време само простотията се потенцира, всички знаеме, че просто не е модерно да си здраво мислещ човек. Най-вече пример откривам в личности, които са на по-голяма възраст от мен и имат повече опит. Било то от реалния живот или в онлайн пространството. Много слушам и подкасти така на успели хора, много хода по неформални събития. Оттам мога да се запозная наистина с хора, които имат общи интереси с мен и да почерпя от техни опит и знания и да се нахъсам и аз да постигна нещо. Добрите примери, които аз следвам, са моите родители и цялото ми семейство. Добрият пример е нещо, което в днешно време е много относително, зависи какво търся аз. Аз лично търся хора, които виждам, че примера, който дават, не цели да послужи само за тях, но да дадат и на аудиторията си и да покажат, че всъщност нещата се случват, стига да ги искаш. Винаги търся в хора, които ги виждам, че са интелигентни и винаги знаят повече от мен, защото винаги мога да се уча от по-интелигентни хора. И виждам добрия пример в хора, които се стараят да направят нещо за всички ни. Аз лично намирам добър пример в нещата, малките неща и добрите неща за всеки един човек. Старая се да гледам позитивно на всеки и да откривам най-доброто във всеки. Смятам, че има много амбициозни и млади хора, които имат огромен потенциал, просто не знаят как да го развият. Абсолютно винаги всеки има потенциал да бъде лидер. Давам добър пример с това, че съм супер активна и постоянно съм в някакво действие, което мотивира останалите около мен, най-вече приятелите ми, и почват и те такива стават активни, ставаме групичка и сме активните младежи. Аз имам добри комуникативни умения, добри умения за работа в екип, мога да сплотявам хора, имам умения за инициативност, до някаква степен харизма, лидерски качества. И не само аз да ги твърда за себе си, ами съм ги чул и от хора и неформалното образование ми е показало тези мои силни черти, за които аз дори не съм подозирал и аз съм ги доразвил. Вярвам, че има смисъл от такива проекти и се надявам този проект конкретно да стане още по-популярен, за да засегне по-голяма част от младото общество. Невероятно е събитието. Запознах се с много млади хора, с много амбиции, много желание за постигане на мечти и бъдещи реализации и се надявам да съм си взела поука от тях и да продължавам напред. Дойдох с ниски очаквания, обаче много ме впечатли. Харесаха ми много водещите, самите дискусии, лекциите, които проведохме. Определено успяхте да впечатлите моето внимание и мисля, че и на другите, защото си личи в очите блясъка им как наистина са останали приятно изненадани и как наистина ще си отидат по-заредено енергични. Младите хора като нас имат нужда от такива събития и то повече, за да развият собственото си мислене. В проект "Последвай ме" срещнахме стотици млади хора в София, Пловдив и Плевен. По време на младежките работилници, част от проекта, обсъдихме заедно как ролевите модели влияят на изборите ни, на мечтите ни, на бъдещето ни.
А днес ти, който гледаш този алманах, без значение в коя точка на страната или света се намираш, имаш възможност да промениш себе си, града си, държавата си, а дори и Вселената, защото всичко зависи от теб. Остани с нас. Изгледай дигиталния младежки алманах. Той ще бъде твой помощник за бъдещето. Всяко поколение твърди за следващото, че са по-глупави, по-неграмотни, с по-малко обща култура. Само че това върви от 10 000. Откакто има писмена история, до ден днешен се твърди, че всяко следващо поколение е по-зле и на зле отиват нещата. Не е така. Истината е друга. Просто се променят. И аз съм супер щастлив, че мога да бъда свидетел на поредния процес на подмладяване. Вече минавам от другата страна, обаче виждам младите, които са по-различни от времето, в което ние бяхме млади. Те са малко мисля, че са малко по-добри, имат малко по-различни ценности, те живеят в един цифров и по-шумен свят. Ние идваме от аналоговия свят. Имат много трудни задачи пред себе си и затова съм много щастлив, че по техен си начин, който не е задължително да е същия, който ние разбираме за правилния, се опитат да променят средата и да я направят по-добра. Ако има нещо, което вярвам, че през хилядолетията не се променя, то е чисто човешките качества. Колкото и да ни е променен света, колкото и да се е цифровизирал и да се е малко хаотизирал, не съм сигурен дали може да се каже, но да е тотален хаос, има едни качества, които са непреходни. Тези качества е хубаво човек да възпитава в себе си, независимо дали е живял преди 100 години или ще живее след 100 години. А именно последователност, целеустременост, толерантност, със сигурност, едно от първите. Всичко това обобщавам аз си казвам едно и също, където и да говоря, да има добро сърце, защото ако имаш добро сърце, си склонен да разбереш човека срещу себе си. Разбереш ли човека срещу себе си, няма невъзможни неща. Ти имаш възможност да промениш себе си, града си, държавата си, а дори и Вселената, защото всичко зависи от теб. А сега е време да те предизвикаме. Както предизвикахме младежите по време на академията, последвай ме. Съберете се с твоята група приятели в училище или младежкия клуб или където и да е. Обсъдете следните ситуации, а защо не направите кратка сценка по тях? Всяка група трябва да представи своето решение по предложените казуси и да аргументира избора си. Бъдете честни и откровени. Как бихте постъпили в реалния живот? Спорт и честна игра. Ти си капитан на футболен отбор. На финала на важен матч съдията взима грешно решение във ваша полза. Ако кажеш истината, губите мача с отбора ти. Какво правиш? Обсъди с приятелите си. Кое е по-важното? Победата или честността? И не забравяй, истинските лидери избират честността пред моментния успех. Честната победа е по-ценна от победата с измама, а и не винаги първото място е признак за победа. Понякога само участието ни прави победители. Влияние на социалните мрежи. Виждаш, че някой разпространява невярна информация за твой приятел, която може да навреди на репутацията му. Как би реагирал? Обсъди с приятелите си. Как да разпознаваме фалшивите новини? Отново ти напомням, не забравяй. В дигиталната ера критичното мислене е по-важно от всякога. Истината винаги трябва да бъде защитена. Морално предизвикателство. Искаш да си купиш най-новия модел телефон. Докато мислиш за тази своя малка мечта, намираш портмоне с голяма сума пари. Какво ще направиш? Обсъди с приятелите си. Как ценностите ни определят постъпките ни. Никога не забравяй. Характерът ни се разкрива чрез малките ни избори. Доброто винаги се връща при нас и има много, много по-важни неща от моментните материални радости. Много често живота ни поставя в ситуации като тези, с които те предизвикахме. Налага се да играем честно, да се защитаваме от влиянието на социалните мрежи в дигиталното време, в което живеем, да защитаваме морала си и да правим нелесни избори. Важно е обаче никога да не забравяме, че сме хора и че трябва да бъдем добри.
Никога не позволявай да забравиш за добротата и да бъдете добри със себе си и другите, без значение дали ги познаваш или не. В живота, рано или късно, всичко се връща. А какво по-хубаво от добро, което става все по-голямо добро? Аз не съм сигурен дали съм добър пример, обаче много се опитвам да бъда. За мен да бъдеш добър пример, отговора на това какво значи да бъдеш добър пример се крие именно във въпрос. Да бъдеш пример. Като тук искам да направя едно разделение между говоренето и действането. В едно семейство, ако родителите са пушачи, много трудно докато гълта от дима или си гаси миризливия фаз, да обясни на детето, че не е хубаво да се пуши. Ако пиеш, също не е добре да му обясниш, че не е добре да пиеш, докато си наливаш поредната ракия. Тоест, делата са важни и това, което сега искам да кажа, по-скоро към възрастните, а не към младите, че като говорим на децата, те много не ни чуват, особено ако се вторачим в тях и им го кажем и изведнъж се включва една система, която отказват да ни разберат. Обаче те ни гледат в моментите, в които ние не знаем, че ни гледат. Така че ако искаме да сме добър пример, и това е моята философия по въпроса, трябва в максимално голяма част от времето си да се опитваме да постъпваме правилно. Може би живеем в една заблуда, че младите хора не са активни в България и не споделят идеите си. Аз съм сигурен, че това не е вярно. Аз смятам, че младите хора са точно толкова активни, колкото трябва да бъдат. Въпросът е, че заради социалните мрежи, нещо, което ние като общество трябва да преболедуваме и да се научим да живеем с него. Всичките тиктоци, фейсбуци и така нататък, някак си гласа на по-негативните и на по-незаинтересованите се чува повече от гласа на обикновените сладури, които учат и се развиват всеки Божи ден. Може би заради ситуацията в страната на едно политическо безхаберие и аз не знам още какво, много млади хора остават с впечатлението, че техния глас не се чува. Искам да им кажа, че това не е така. Както Сервантес в Дон Кихот е написал, свободата е на върха на копието. Не спирайте да говорите, не спирайте да бъдете активни, нито една енергия не се разпилява просто така в пространството. Вашата свобода е във ваши ръце. Прекарваме средно над 3 часа дневно в социалните мрежи. Но как това влияе на нашата психика? По време на проекта направихме проучване сред младите хора в страната. Ето резултатите на някои от най-интересните въпроси от нашето проучване. Един от въпросите, с които се обърнахме към младежите от цялата страна, беше: смяташ ли, че поведението ти влияе на околните? Едва 33% от анкетираните отговориха с категоричния отговор да. Друг въпрос от нашата анкета беше: какво според теб е най-ефективното средство за ангажиране на младите хора в социални каузи? 40% от младежите отговориха социални мрежи. 27% от тях посочиха обучение и семинари. 24% отбелязаха инициативи в училище и университет, а едва 9% личен пример от известни личности. Георги Аспарухов Гунди. Легенда. Символ. Човек, който е останал в сърцата на поколения не само заради футбола, но заради своята доброта, скромност и честност. Но кои са днешните ролеви модели и примери? Кои са хората, които младите следват? И дали винаги правят правилния избор? What do you say? Колкото и пъти да гледаш този филм, малко е наистина. Това е филм според мен за поколенията. Нещо, което трябва да стане в историята, именно да ни напомни за историята, за това, което продуцентът каза Иван Христов, че трябва този филм да се гледа и трябва тази национална памет да се съхрани. Много ми хареса филма за Гунди, за това, че той остана верен на жена си и въпреки трудностите си той постигна своите цели. Филма Гунди е нещо много яко и мисля, че доста добре влияе на българското младежко общество, тъй като показва една част от нашия живот, която ние нямаме никакъв достъп до нея, не сме преживявали и факта, че съществува нещо подобно, с което ние можем да докоснем до нещо, което никога няма как да изживеем отново, е просто прекрасно изживяване. Аз не съм фен на комунизма. Даже напротив, харесва ми тази тематика, защото аз не се виждам да живея време в комунизма, в което всичко това се случва, което е описано в филма на Гунди. И ми беше интересно да видя повече в реалността и много добре беше описано определено. Другото нещо, което ми хареса е точно легендата за любовта, защото това са много големи предизвикателства за една връзка,
И аз, гледайки първия път, бях стигнала до заключението, че може би и тяхната връзка няма да е бива, но напротив, определено много ме грабна самата история за любовта. Гунди е толкова вдъхновяваща личност, защото показва как когато искаш нещо, няма какво да те спре да го постигнеш, което е наистина вау! Неговата история е вдъхновяваща за това как един обикновен човек може да стигне висотите на това, в което чисто кариерно се развива, и това супер много ме мотивира. Добрият пример е това, че въпреки трудностите си, човек, ако има желание, намира начин да сбъдне мечтите си. Добрият пример със сигурност е на Гунди за това, че той не се отказва от мечтата си да играе футбол за подкуп. Защото в днешно време, според мен, доста хора биха избрали парите и подкупа, вместо да следват мечтата си, защото живеем в повече материалистичен свят. Така че определено това е нещо, което и на мен ми даде някакво напомнене, че по-добре да следвам мечтите, дори да не взема най-голямата сума пари с това, което правя. Любимата ми сцена от филма Гунди е сцената с химна на България, защото точно тогава бих казала, че поне аз така го възприех като пикът, кулминацията на вътрешния свят на Гунди. И цялата подкрепа и това българско общество просто става една супер готина комбинация, която те изстрелва, целия настръхваш и наистина си замисляш колко си горд всъщност, че си българин. Имаме нужда от повече такива, именно защото според мен има много млади и будни хора, както може да видите в залата, които нон-стоп в момента даже в почивката дискутират, имат много идеи, които бръчат главата им. Вдъхновяваме от много добрият пример. За мен е много важен добрият пример. Научила съм много от лошия пример, но някакси, когато взимам добрия пример от хората, мога и аз после да го предам нататък. И това е много ценно за мен. Да правя и добри дела. И се надявам, знам, че с времето ще правя повече добри дела, отколкото правя на този етап. Мен какво ме вдъхновява? Мен ме вдъхновява огледалото. Образа в огледалото, защото като го погледна и знам, че това момиче трябва да излезе пред светлините на сцената, защото знам, че тя може да даде добър пример, може да бъде такава, каквато тя самата поиска, без никой да я си налага. И това нещо, всяка сутрин с голямото огледало в моята стая ми върши перфектна работа. По време на младежките работилници "Последвай ме" в София, Пловдив и Плевен, представихме на младежите специално създадени видеоматериали и вдъхновяващи истории, които ни помогнаха да вдъхнем увереност у младите хора. Запознахме ги с личните истории на успеха на писателя и юрист Александър Шпатов, създателя и капитан на националния ни отбор по фрирайд Борис Първанов, спортиста и треньор Костадин Велков, футболиста Ники Михайлов, инфлуенсърите Ива и Радостин Кузманови, телевизионните водещи и продуценти Иван Христов и Андрей Арнаудов. Аз съм Костадин Велков. Александър Шпатов. Аз съм Борис Първанов. Аз съм Ники Михайлов. Ние сме семейство Кузманови. И се оженихме супер млади. И работя с деца в риск. Капитан и основател на националния отбор по фрирайд. Кариерата ми приключи на 36. Ние стартирахме нашата кариера, като казахме няма невъзможни неща. Решихме да се ожениме толкова млади и водени изцяло от любовта помежду ни, осъзнавайки, че няма смисъл да губим повече време и да чакаме някакъв перфектен момент, защото такъв няма да дойде. Ако тя се насърчава гражданската активност, заемането на позиция, това става най-лесно още когато в училище учителите поставят някакви въпроси на дискусия. Да предам знанията си за мен означава да открехнеш вратата на някого, който няма възможност да го направи сам, към нещо, което би му отворило някакво по-светло бъдеще. Да бъда част на националния отбор за мен е удоволствие, привилегия и голяма отговорност, тъй като спортът, с който се занимаваме, е екстремен, крие много опасности и посланията, които даваме като спортисти, се следят от много хора. Всички промени в крайна сметка винаги тръгват от младите. Когато видя прогреса в дадено дете и връзката, която съм установил с него, това за мен е една безценна награда и е доста по-голяма от всяко едно финансово възнаграждение.
Винаги сме смятали за наш голям шанс, че сме двама, защото се балансираме, подкрепяме се, по някой път спорим. Не знам дали ако бяхме по-отделно самостоятелни бойни единици, нещата щяха да се развият толкова добре. Това е адски важно. Самият ти да позволиш да имаш до себе си равностоен участник, който да те инспирира, да те ръчка, да те бута напред, да не те оставя на мира, ако решиш, че си станал много велик. Но за да го имаш този човек, трябва пък да си склонен и ти да му даваш същото. Най-важното нещо е това, което правиш, да те кара да бъдеш щастлив, да ставаш с усмивка и да го правиш с кеф. Много пъти сме го правили, дай да пробваме пак. Айде. 1, 2, 3. Няма невъзможни неща, наистина. Днес социалните мрежи са основният източник на информация, забавление и вдъхновение за милиони хора по света. Инфлуенсърите, създателите на съдържание, често диктуват тенденции, формират вкусове и мнения. В един свят, където съдържанието често се създава с цел печалба, а не с мисъл за реалното му въздействие, има опасност младите да бъдат подведени. В света на младите хора често изглежда, че всичко трябва да се случи сега и веднага. Натискът да бъдеш успешен, популярен и винаги на върха е огромен. А социалните мрежи допълнително подхранват усещането, че всички останали се справят по-добре. Но какво се случва зад филтрите и перфектно подредените снимки? Липса на мотивация. Нямам енергия да правя нищо. Познато ли ти е? Понякога просто липсва желание дори да започнем нещо ново. Дигиталният свят предлага мигновено удоволствие. Скролваш, гледаш, забавляваш се. Но в реалния живот постиженията изискват усилия. Какво може да помогне? Малки стъпки и реалистични цели. Вместо трябва да успея в живота, по-добре кажи, днес ще напиша една страница от този доклад. И запомни, победите, макар и малки, създават инерция. Ниско самочувствие. Не съм достатъчно добра. Тази мисъл минава през ума на почти всеки. Проблема е, че често се сравняваме с върховите моменти на другите, а не с собствения си напредък. Вместо да се фокусираме върху това, което ни липсва, защо не помислим за това, което вече имаме? Благодарността и осъзнаването на силните ни страни са мощни инструменти. Натиск от връстници. Ако не го направя, ще изглеждам скучен, слаб, различен. Познато, нали? Важно е да се знае, че истинските приятели не те карат да правиш нещо, което те кара да се чувстваш неудобно. Да умееш да казваш не е супер сила, която се развива с времето. Страх от провал. Ами ако не успея? Ами ако успееш? Провала не е край, а част от процеса. Колкото по-рано приемам, че грешките са начин на учене, толкова по-малко ще ни спират. Как да се справим? Подкрепяща среда. Заобиколи се от хора, които те насърчават, а не те дърпат назад. Развитие на лични умения. Спорт, хоби, нов език. Всичко, което те кара да се чувстваш уверен, е стъпка напред. Саморефлексия. Време е за малко размисъл. Какви са твоите ценности? Какво те прави щастлив? А като казахме саморефлексия, ето още едно предизвикателство. Затвори телефона за 10 минути и просто помисли за нещо, което те прави горд от себе си. Готово? Честито! Това е първата стъпка към по-добрата твоя версия. Абсолютно всеки човек, независимо на каква възраст е, трябва много често да си задава въпроса защо. Във всяка една житейска случка, която може да му се наложи да изживее. Алберт Айнщайн казва, че защото целият свят му се прекланя, обяснява колко е гениален и го питат хората, как ги правиш всички тези неща, как стигаш до тия грандиозни заключения. И той казва нещо много интересно. Не мога да го цитирам, но горе-долу ще кажа смисъла. Той каза следното. Аз не спирам и на тази възраст да си задавам въпросите, които си задавах като дете. Когато ставаме по-големи и ни се струват наивни тия въпроси, които са ни занимавали като деца, а това е грешка. Всеки един момент трябва да се опитваме по най-наивни и детски начин да си обясняваме и себе си, и всичко, което ни заобикаля. Така че не спирайте да си задавате въпроси, дори да ви се сторят тъпи въпросите, нека ви се подиграват. Те тия деца се подиграват,
си остават на едно ниво, дето най-великото нещо в живота си, което постигате, да се подиграват на някой. Вие си задавате въпроси и въпросът защо е един от най-важните въпроси. Защо се обличам по този начин? Защо сега съм тръгнал на място, на което съм тръгнал? Какво искам да постигна там? Всяко нещо, ако успеете да си отговорите, ще бъде по-смислено и ще има добавена стойност. А сега ти представям още едно предизвикателство. На пръв поглед изглежда лесно, но всъщност не е чак толкова. Въпреки това, знам, че ще се справиш с него, както знам, че то ще ти помогне много. Отговори за себе си на следните въпроси. По много причини направихме проекта "Последвай ме" и сме много щастливи, че заедно с Министерството на младежта и спорта обединихме нашите усилия и достигнахме до много млади хора в различни кътчета на страната. Много цели си поставя този проект. Една от най-важните е всеки млад човек, който се докосне до нашия проект, да усети силата в себе си да бъде лидер. Много е важно да разтълкувам какво имам предвид, като казвам да бъда лидер. Не всеки е създаден да говори пред 100, 200, 300 или 100 хиляди човека и да бъде лидер в този смисъл. Обаче, вие, уважаеми млади хора, трябва да се научите да бъдете лидери на собствения си живот. Това е най-важното, да знаете, че вашия собствен живот зависи не единствено, защото сме общество, но основно от вас. Дай Боже да сме успяли да събудиме това самочувствие във всеки един от вас, да повярва, че може да бъде лидер на собствения си живот. А дали проекта "Последвай ме" е бил успешен, не знам. Аз, интересувайки се от психология и това как човек разсъждава и моделите, които ние наслагваме и в ранната си детска възраст и в тинейджърските си години, тези теми бяха засегнати тук и мисля, че това е страхотен пример за учениците, които доведохме днес, за да си дадат сметка те за моделите, които създават в главите си. Мисля, че новото поколение много се подценява. Те не вярват в себе си и това трябва да се промени. Защото наистина могат много. Те могат повече от нас, могат повече съвсем логично от предишното поколение, просто не вярват достатъчно много в себе си. Поколението, което идва, мисля, че така както и предните поколения са били, може да бъдат разделени, разбира се, и на по-активни, и на по-пасивни. И се надявам да има шанс за тези, които са по-активни, да проявят качествата си. Видях в очите на младежите, че всеки има амбицията да постигне нещо и наистина гори отвътре по какъвто и да е метод да постигне своята мечта, което е много важно за един човек, както ние споменахме по-рано, да имаш смисъл, с който се събужда сутрин. Случихме проекта "Последвай ме" в 3 града – в София, в Пловдив и в Плевен. И сега, когато приключи последното ни събитие, определено мога да кажа, че сме си свършили работата. Защото се срещнахме с 90 младежи и в по-голямата част от тях видимо успяхме да посеем зрънцето на вдъхновението. Проекти като "Последвай ме" могат да помогнат на младите да повярват повече в себе си и да преследват това, което мечтаят. Отново се връщаме на анкетата, с която се обърнахме към младите хора. На въпроса "Смяташ ли, че младите трябва да участват активно в решенията, които се взимат в обществото?", 71% от тях отговориха с категорично "да". Ами ти, съгласен ли си с техния отговор? Можеш ли да участваш активно в решенията, които се взимат в обществото? Ще ти помогна. Разбира се, че можеш. И участваш, понякога без дори да го осъзнаваш, с решенията, които взимаш всеки ден. Те малко или много са част от голямата обществена картина. Приятелю, бъди уверен в себе си. Обгради се от позитивни хора. Използвай социалните мрежи разумно. Не се страхувай, последвай ни, бъди добрия пример.